Уважаеми слушатели, приятели на Българското национално радио и програма Хоризонт, за мен е удоволствие да кажа добра среща в ефира на инженер Цветомир Калчев, а поводът е много хубав, тъй като Враца става втората община след София, която ще предоставя на гражданите си информиран избор за кръгова икономика. Какво ще каже това инженер Калчев? Какво имате предвид с вашия проект? Първо, здравейте на вас и на вашите слушатели. Благодаря за поканата. За мен е радост, че мога да се включа в вашето предаване. Целта на нашия проект е в най-общи линии може да се представи като възможност за информиран избор за кръгова икономика. Тоест, с нашата платформа Чемис, която е разработена в рамките на проекта, ние съвместяваме различни по вид информация на различни носители от различни източници и събираме тази информация в удобство на гражданите, на бизнеса и на всички ползватели на платформата, така че да може на едно място да могат да се информират както за местата, на които могат да бъдат предавани разделно отпадъците, така за местата, които могат да изхвърлят различните видове отпадъчни материали от бита, в същото време да могат лесно да намират разположените в кварталите и близко до тях сервизи, услуги и всички тези неща, които малко бяха позабравени в разгара на пандемията, т.е. малкият бизнес, чрез който като се някаква дадена вещ на домакинство, когато вече премине към своя край на жизнения цикъл или когато домакинството реши да смени с някоя друга, вместо да изхвърли в сивия контейнер, по този начин се представя възможност тя да бъде отремонтирана или да бъде дарена или предоставена на някое друго домакинство, което да продължи да я ползва. Тоест на нашата платформа може да се намери цялата информация, цялата налична информация, която сме успяли да съберем от държавните институции, от общините, от самия бизнес, от организация по оползотворяване, дори инициативи, които са на отделни граждани или на различни фирми, които са свързани с моделите на кръгова икономика, са намерили място в раздел добри практики. От друга страна, ако има потребителя нужда от информация и контакт с отговорно лице в сферата на кръговата икономика и специално в управление на отпадъците, по същия начин на нашата платформа може да намери актуални адреси на контролните институции и как да се свърши с тях. Инженер Калчев, колко време ви отне изработката на Чемис БГ? Проектът беше одобрен през лятото на 2020 година. Екипът, нашите колеги, от които сумяхме да се съберем за подготовката на проекта, се сформира през месец октомври 2020 година и демонстрационно платформата беше пусната за обществен достъп на 30 септември тази година. Така че може да се каже, че за по-малко 12 месеца с колегите успяхме да съберем различните по вид информация, да обобщим и да я предоставим на вида, в който е в момента на платформата. Но с това нашата работа не е приключила. По-скоро това е едно добро начало, което поставихме към самата платформа и към нашите потребители, които като приемаме предизвикателство всяко мнение и всяки коментар, който получаваме в раздела във форума на платформата и се стремим да отговорим адекватно и така да модифицираме платформата, така че да бъде от полза за потребителите. Кажете, моля ви, за слушателите, защото това е интересно, как успяхте да получите съфинансиране на проекта и с европейски средства? Всъщност ние получихме грантова помощ, т.е. цялостното финансиране, след като кандидатствахме единствената към момента конкурентна процедура по оперативна програма Околна среда през 2019 година. Подготвихме проектното предложение и в конкуренция с още, по спомен, мисля, че бяха над 90 проекта, залагайки на актуалното към момента от една страна в нормативната уредба, която беше навлезла на територията на Европейския съюз и предстоеше да бъде приета в България. Знаете, че за кръгова икономика се говори и последните няколко години с особен акцент през последната една година, може да се каже. За нас беше логично, че модели на кръгова икономика и популяризиране на тези възможности, както от екологична гледна точка, така от чисто икономическа гледна точка за самите предприятия, носители на идеята на кръгова икономика, трудно би станало без актуална и налична информация. Познавайки до голяма степен различните източници на носители на информация и вида, в който тя се поддържа, решихме, че би било добра идея
ще се подготви проектно предложение, което да може да играе ролята на място, на което да може всички потребители да споделят, всички участници в процеса на кръгова икономика, тези, които имат добри идеи, тези, които са реализирали идеите, тези, които предоставят различна информация и данни, които биха били основа, могат да послужат за основа за развитие на идея на кръгова икономика, на едно място. След като кандидатствахме, имахме щастието да ни одобрят проект BG0036, който е финансиран всъщност по оперативна програма Околна среда 2014-2020 и е съфинансиран от Европейски фонд за регионално развитие на Европейския съюз. Считаме, че точно иновативното към тогавашния момент, вече на по-късен етап, дори и сега в актуалните преговори, които са онлайн, информацията е едно от ключовите неща в сектор екология, която се обсъжда и най-вече не информацията като носител, а достъпността на информацията и на данните до ползвателите и съответно до затваряне на информационните вериги в различните сектори.